Добър ден, уважаеми слушатели! Казваме добър ден и на госпожа Кремена Маринова, детски педагог в ОДЗ Приказка в град Варна. Поводът да я потърсим е международната пътуваща изложба на екологична тематика "Ние, децата, пазители на земята". Госпожо Маринова, каква е тази инициатива? Нека разясним на нашите слушатели. Кои са организаторите, които стоят зад проекта и какво е участието на България в този международен проект? От няколко години нашата детска градина работи по международни образователни проекти. Регистрирани сме в Европейския образователен портал eTwinning. Приключили сме няколко успешни образователни проекта, за които имаме европейски знак за качество. В момента работим по екологичен проект на тема "Ние, децата, пазители на земята". Наши партньори по проекта са Германия, Литва, Полша, Великобритания, Гърция и България. По време на проекта децата ще развиват и усъвършенстват екологичните си навици и привички. Идеята е да се създадат общи продукти и тази дейност в момента, която върви, международната изложба, е една от дейностите по проекта. Идеята беше на Германия, включва се с всички държави. Идеята на международната пътуваща изложба е първото излагане да бъде в България и след това във всички държави партньори по проекта. Целта е децата да нарисуват това, което ги вълнува за опазването на въздуха, водата, за растенията, за животните. Какво можем да направим да опазим нашата планета чиста за бъдещите поколения. Изложбата е изложена в обсерватория, град Варна. И колко време ще бъде експонирана изложбата там? От 28 януари до 8 февруари ще бъдат картините, след това ще пътуват за град Сорони, Гърция. Само деца от вашата детска градина ли участват в проекта или проектът е отворен да се включат в него и други малки варненчета? Проектът е само за децата от нашата детска градина. Идеята беше всяка група, която работи по проекта, да излъчи 3 рисунки, които са от групата. И така по 3 рисунки от държава бяха събрани и пътуват в следващите държави партньори. В каква възрастова група са малките участници? От 3 до 6 години, може би? Точно така, да, от 3 до 6 и 7 годишни има и подготвителна група. Малки са децата, но са много ентусиазирани, с желание работят, много креативни са. Нашите деца рисуваха с пръсти, акварел, много интересни рисунки. Те успяха ли да разберат децата целта на този проект и да сътворят с ръчичките си това, което им се възлага като задача? Да, тази изложба е един вид всичко научено до сега, каквото сме правили с природни материали, с наблюденията, които сме правили предварително с децата, те да претворят в рисунките си, в игрите си. И много е интересно, че нашите деца претвориха това, което са виждали, което не искат да се случва в ежедневието, което виждат. Замърсяването на парковете, на морето, на което живеем, на рекичката. Имаме една много хубава рисунка. Значи по-скоро те представят своите идеалистични рисунки на фона на това, което ни заобикаля. Да, което е близко до детето, до техния свят, до техния поглед и мироглед. Да. Надяваме се, че като пораснат тези идеи малки, които са били, да прераснат и като в бъдещите поколения да се запазят планетата чиста. Във вашите държави партньорки по проекта по същия начин нали са организирани нещата? Малки деца от конкретни детски градини се включват със своите рисунки. Да, това са международни образователни проекти. Много интересно, германците са работили с природни материали, намерени от природата, такива им са рисунките. Ние работихме с акварели и с пръсти рисувахме. Поляците имат много интересни рисунки също с природни материали. Просто всичко е свързано с екологията и природата. Изложбата с благотворителна цел ли е? Не е с благотворителна цел. При начала така всички рисуваме и участваме така. Обмяна на опита между партньори, между европейски училища и детски градини. Това е идеята на проекта. Нека да повторим за варненци, ако пожелаят да разгледат тази приятна и симпатична изложба с рисунки на малки деца, кога, къде и от колко до колко часа могат да го направят? Всеки ден от 9 до 17 часа обсерватория град Варна е отворена за тях. Изложбата е подредена там. Има си книга за впечатления и мнения, на която могат да напишат своите впечатления от изложбата и да посетят и да разгледат нашите красиви рисунки. Ние от Радио Браво пожелаваме успех на проекта "Ние, децата, пазители на земята".
Благодарим ви много.